Какво става, хора? Аз съм Радостин Кузманов и добре дошли в новият ми клип. Радвам се да ви видя така щастливи и усмихнати, готови да поемете информацията от днешният клип. Зимата вече наближава, всъщност е доста близо и съм убеден, че поне 90% от вас сте в период на покачване на мускулна маса, имате за цел да покачите мускулна маса и точно поради тази причина темата за днешният клип избрах да е 5 причини, поради които вие не успявате да постигнете това. 5 причини, поради които вие не покачвате мускулна маса. Предполагам ви е ясно, че за да покачите мускулна маса, вие трябва да тренирате, трябва да полагате някакви усилия в залата. Надали някой от вас очаква да лежи по цял ден на дивана и да му порасте бицарката, но е кофти, когато всъщност полагате усилия в залата, тренирате, пък нещата не се случват и не покачвате мускулна маса. Знам, бъркващо е. Така че нека да започваме с клипа и да разберем кои са 5-те причини, поради които ви не успявате да покачите мускулна маса. Първата и най-проста причина е, че вие просто не следите вашият прогрес, който прави нещата неясни и често това ви кара да си мислите, че нямате прогрес, докато всъщност нещата може би наистина се случват. Следенето на килограмите е един от тези начини, като съм убеден, че повечето от вас вече го правите поне един път седмично, но понеже това не е достатъчен фактор за измерването на прогрес или покачване на мускулна маса, аз смятам, че взимането на мерки на части от тялото ни плюс правенето на снимки е чудесен начин, по който ние може да разберем дали покачваме мускулна маса или не. Ако един път в седмицата си взимате мерки на обиколката на ръката, бедрото, гърдите, пръстите, ако имате такива, защото аз лично нямам, и си ги записвате някъде, плюс това си правите снимки на формата всяка една седмица, то вие ще имате много по-ясна и реална представа какво се случва с вашето тяло и ще може да разберете дали покачвате мускулна маса или не. Много хора подценяват снимките и си мислят, че това да се погледнат един път в огледалото е достатъчно, но истината е, че понеже всеки ден се гледаме в огледалото, наистина оценяването на прогреса по този начин е почти невъзможно и бих казал неадекватно, така че моят съвет към вас е просто да си правите снимки на формата един път седмично, като е добре тези снимки да са сутрин накладно, на дневна светлина и много внимавайте с ъгъла на снимките, защото наистина то е от значение и често това може да ви изкара, че изглеждате по много по-различен начин, отколкото сте изглеждали предишната седмица, така че просто се стремете да взимате снимките от един и същи ъгъл. Също така искам да добавя, че не е нужно да се вманячавате с взимането на мерките и да си мерите ръката по 10 пъти на ден, защото е ясно, че след един ден ръката ви няма да се промени, така че един път седмично е напълно достатъчно. Имах един приятел, който буквално си мереше ръката по няколко пъти на ден и примерно се срещна вечерта и ми вика: брато, ръката беше 35 см сутринта, сега премерих 36, пак то спортин влиза супер яко. Или по по-лошия случай, премерил си ръката 36 сутринта, идва по-късно и вика: брато, ръката 35 я премерих, сега нещо започвам да губя мускулна маса. И стига с глупостите. Та в крайна сметка заключението от това е, че ако вие не следите вашия прогрес, как бихте разбрали дали имате прогрес? Така че ако не правите тези неща, започнете да ги правите. Метър за мерки може да се закупите от всеки един шивашки магазин, мисля, като цената е ниска, доколкото знам. И също така, ако нямате кой да ви снима, просто слагате телефона на таймер, попирате го някъде и се снимате като най-големите пичове. И да, общо взето, това е. Ако вече правите тези неща и въпреки това нещата не стават и не покачвате мускулна маса, или си мислите, че не покачвате мускулна маса, това ме навежда към мисълта за следващата причина. Много често забелязвам как хората, които тренират и по-често начинаещите, имат нереални очаквания и си мислят, че за няколко седмици ще покачат много мускулна маса и че вече трябва да си купуват тениски с един размер по-големи. Но истината е, че изграждането на качествена мускулна маса е сложен и бавен процес, който отнема време и под време им предвид доста време. И имайте предвид, че колкото повече тренирате, колкото по-голям стаж трупате в залата, толкова по-бавно и сложно се случват нещата. Ако имате очаквания, които не са реално постижими, то прогреса за вас в такъв случай ще не видим, защото вие ще очаквате нещо напълно различно. Така че много важно да си поставите реалистични и постижими цели, защото в крайна сметка, ако вие тренирате натурално, то няма как да изложите тялото си и да постигнете повече от това, което то има като лимит. Разбира се, тук нещата са доста индивидуални. Има хора, които могат да покачат толкова мускулна маса за няколко месеца, колкото някой друг за няколко години, така че определено генетиката е от значение, няма спор.
но за да може да придобием някаква средна и реалистична представа за това колко мускулна маса може да покачим в рамките на година, нека разгледаме проучването от Лайл Макдоналд, което ни дава средни стойности за това. Както може да видите, според този модел, хората, които тренират по-малко или малко повече от година, имат потенциал да покачат между 9 и 11 кг чиста мускулна маса на година, което прави почти килограм на месец. Както казах, с напредването на тренировъчния стаж нещата се усложняват и съответно хората, които тренират около 2 години вече в залата, могат да покачат около 5 кг мускулна маса на година или по-малко от половин килограм на месец. За тези, които тренират от вече 3-4 години и нагоре, то нещата стават още по-сложни, така че мисля, че е добре да си направите някаква равносметка за това какво може да постигнете натурално в рамките на определен период от време, защото съм чувал и продължавам да чувам простоти от сорта, например, но пац, ако знаеш каква тренировъчна програма ми направи тренира в залата, с нея ще покача 10 кг мускулна маса за един месец. Чакай, човек, ти тренираш вече от 2 години. Те хората, които те първо започват едва ме едва ме покачват толкова за цялата година, ти ще покачиш 10 кг мускулна маса за месец. В смисъл, нали, трябва да си по-скромен. Така че, хора, поставите си реалистични и постижими цели, защото в противен случай ще изглежда, че не прогресирате и това естествено ще ви подейства демотивиращо. Третата причина, поради която не покачвате мускулна маса, е, че нямате сил в прогрес в залата. Много хора си мислят, че само поради факта, че те тренират и полагат там някакви усилия в залата, то нещата ще се получат, но наистина не е толкова просто. Както за всяко едно друго нещо, ако искате да виждате прогрес и някакви задоволителни резултати, то вие трябва да надграждате, трябва да ставате по-добри в това, което правите. Няма да навлизам дълбоко в темата, но общо взето, ако вие правите със същите килограми за същите повторени серии, с които сте правили преди няколко седмици или дори преди няколко месеца, то тогава не очаквайте вие да покачите повече мускулна маса от това, което вече сте изградили. Един от главните фактори за покачване на мускулна маса е тренировъчният обем, защото чрез него се постига хипертрофията и в случая тренировъчният обем е общата работа, която ние извършваме по време на тренировка. И както споменах, ако ние извършваме абсолютно същата работа по време на тренировка, която сме извършвали преди няколко седмици, няколко месеца или дори година, то тогава няма как ние да очакваме да постигнем повече хипертрофия или в случая повече мускулна маса. Тренирам вече от 5 години и по залите, в които съм тренирал, съм наблюдавал как има хора, които буквално тренират от вече няколко години и изглеждат по един и същи начин, без никакъв визуален прогрес. И когато се замисля за техният цил прогрес, забелязвам, че нищо не се е променило. Те правят с абсолютно същите килограми, с които са правили преди няколко години и според мен точно това е причината, поради която те нямат визуален прогрес. Тренировъчният обем, който изпълняваме, трябва да се увеличава с времето и колкото по-напреднали ставаме, колкото повече стаж трупаме в залата, толкова повече тренировъчен обем трябва да изпълняваме, като има три начина, по които може да постигнем това. Първият начин – увеличение в работната тежест, вторият начин – увеличение в броя повторения, изпълнени с тежест, която сме правили по-малко повторения преди, и третият начин е увеличение в броя серии за дадена мускулна група. Точно поради тази причина аз ви препоръчвам да си правите записки на тренировките, които правите, за да може да имате черно на бяло това, което сте правили в последните няколко месеца, като това означава, че трябва да се записвате сериите, повторенията и тежестта, с която сте правили при всяко едно упражнение, като това определено ще ви помогне много по-добре да разберете какво става за вас в залата, как вие прогресирате, дали въобще прогресирате и да може естествено по някакъв начин да откриете къде се крие проблема, ако имате такъв. Ако искате да разберете повече за това, ви препоръчвам да изгледате вторият ми епизод от поредицата клипове как да си направим тренировъчна програма, защото в него говоря подробно за тренировъчният обем, така че ако не сте го изгледали, определено го направете, защото ще ви е голяма полза. Но общо взето, ако поради някаква причина вие нямате прогрес при тренировките, то вариантите са три. Първият е, че вие не сте достатъчно фокусирани по време на тренировка и просто отбивате номера. Вторият е, че тренирате по некачествена тренировъчна програма или нещо, което не е подходящо за вас. Като в този случай ще трябва да потърсите нещо по-добро или да се обърнете към специалист. И третият вариант е, че вие просто не се храните правилно, което е другата главна причина, поради която вие не можете да покачите мускулна маса, за която ще поговоря сега. Повечето от вас, предполагам, знаете, че трябва да си набавяте достатъчно протеин или с други думи белтъчини за деня, защото темата за протеина е буквално навсякъде и всеки в залата говори за това и шансът дори вие да си набавяте повече от това, което ви е нужно за деня, е голям, така че това не ме притеснява. В
Това, което ме притеснява е, че евентуално вие нямате нужните познания за това какво представляват калориите и макронутриентите, защото съдейки по себе си преди няколко години, аз наистина не знаех какво е това живот на калории или макронутриенти. Знаех само, че е добре да си набавям протеин и се тъпчех с извара и месо, но когато започнах да чета повече, да се образувам повече в тази сфера, аз научих колко важни са всъщност всеки един от макронутриентите, белтъчини, въглехидрати и мазнини, как те сформират калорийният баланс и от кои храни аз мога да се набавям всеки един от тези макронутриенти, кои са храните богати на съответните макронутриенти, за да мога да имам пълноценно и разнообразно меню, от което да си набавям нужните микроелементи, в случая витамини и минерали. Не само, че живота ми се улесни значително много след това, но аз започнах да виждам и много по-добри резултати, както в залата, така и визуално, защото в крайна сметка храната е тази, която нашето тяло използва за енергия, изграждането на нови тъкани и регулиране на хормоните в тялото ни. За да може вашето тяло да изгради мускулна маса, вие трябва да се храните по такъв начин, че да приемате повече калории, отколкото изразходвате, като тук няма да навлизам в детайли, защото вече имам клип на тази тема. Казва се как да си направим хранителен режим, така че ако все още не сте го изгледали, направете го, защото вярвам, че ще ви помогне да навлезете малко по-навътре с разбирането за калории и макронутриенти. Това, върху което искам да наблегна сега, че трябва да започнете да обръщате повече внимание на това по колко и какво ядете, защото в крайна сметка нещата не се свеждат само до приема на белтъчини. Въглехидратите и мазнините са ужасно важни компоненти и дори това, което често забелязвам, е, че мазнините са най-пренебрегваният макронутриент от всичките, просто защото хората ги свързват с подкожните мазнини. И си мисля, че ако приемат храни богати на мазнини, те ще натрупат подкожни мазнини, а в крайна сметка никой не иска това. Истината обаче е, че мазнините нямат нищо общо с натрупването на подкожни мазнини, а дори те са всъщност много важен макронутриент, който служи за регулирането на хормоните в тялото ни и за производството на такива, а както може би знаете, хормоналната среда е ужасно важен фактор за телесната ни композиция и за натрупването на мускулна маса. Имам достатъчно клипове на тема храна, така че няма да навлизам в повече подробности, за да може клипът да не е толкова дълъг. И това, което ви съветвам, е първо да си направите услуга и да изгледате клиповете ми, в които говоря за храна, защото вярвам, че те ще ви помогнат да имате по-добро и по-разбираемо отношение към храната, за да може да знаете как да се храните по най-оптималният начин, за да имате оптимални резултати. Петата и последна причина за този клип, поради която вие не покачвате мускулна маса, е липсата на приоритизиране на почивка. Ако вие тренирате усилено в залата и давате всичко от себе си там, то е важно вие да се възстановявате добре от това, което правите, за да имате добри резултати. Без правилно възстановяване вие просто си губите времето в залата. Най-добрият начин, по който може да си осигурите добро възстановяване, е чрез набавянето на достатъчно сън, защото по време на сън нашето тяло регулира хормоните, намалява нивата на кортизол и ни подготвя за следващия ден, така че ние да може да тренираме тежко и достатъчно усилено отново в залата. Моя съвет към вас е да си набавяте поне по 7-8 часа сън на денонощие, като в най-добрия случай си лягайте по едно и също време и се набавите тези 7-8 часа сън наведнъж. Казвам това, защото знам, че има хора, които примерно спят 5 часа през нощта и 3 часа през деня, но честно казвам, това не е толкова оптимално. По-оптимално и да си набавите по-дълъг сън наведнъж, защото тялото навлиза в по-дълбока фаза на сън, от което следва по-добро възстановяване. Разбира се, ако нямате тази възможност да спите по толкова дълго, без прекъсване поради основателна причина, то това е окей, разбираемо е, но ако имате тази възможност, то определено го правете, защото това е много по-добрият и оптимален вариант за резултати в залата и за визуален прогрес. Yes, бе, клипа ми отне само 3 часа, брат! Това от мен за днешният клип, хора, надявам се клипът да ви е бил полезен, интересен, ако е така, дайте палец нагоре, споделете клипа с приятели, за да може да разберат защо не покачват мускулна маса, ако имат този проблем, и също така се абонирайте за канала ми, ако все още не сте го направили. Ще се видим в следващият клип. Peace! My name wasn't, ain't no way you could ignore it. I did not come this far.